Имаш много тежка задача. Фак. На неговата територия си, неговите хора, надъхали се, много трудно ще го събориш. Обаче аз съм бил в тази позиция по леко начин и знам, че мога да го направиш. Давай, пускай. Фак! Минута. Дай, бросо, ти си! Давай! Патрулката казва, че не време да шибам отговор. Батериите ти миришат на тор. Така че по-хубаво да ги дезинфекцираш. Не си мисля, че подобника лесно може да го провираш. Защото аз идвам от шибаната джумба. Коперете знаеш, че си гръбал дума. Като хубава дошла кръв, удрям винаги пръв. Какво да ти кажа, ти си просто лесна мишена. Нека дърнери, от тях получавам мигрена. Нищо, че си в твоя град роден. Патек се, твой сингъл е пилотен. Обаче никога няма да имаш хитове. Римите си винаги са да будиш хитове. Искаш ли да ги отренирам, кажи ми копеленце. Знаеш, че не те презирам, опитвам се да те нервирам. Но ти не си напрегнат. Мисля, че мотивите на подобника не си жегнат. Обаче винаги не го правя както трябва. Не ме интересува дали публиката се рапва. Не ме интересува дали ще ме коментира. Разбираш ли ме, копеленце, никой не може да ме нервира. Безнаказано, копелето веднага с лирическото устрее ще бъде нарязано. Попие! Защото идите са утопия. Но да ти кажа, имам ги като учебни пособия. Има ли още време? Има ли още време? Подобника има удобно да всеки да го сгърчи. Ще го сгърчи и накрая там ще се Снимка, снимка. Време е да довършиш започнатото. В момента на мен е много интересно, ще ви кажа само защо. Имаме два тотално различни стила. Айде, колко рода имам? Искам още. Ще имаш спокойно Васила. Два тотално различни стила, две тотално различни MC-та от два края на България. Имайте на предвид, че в този батъл победител няма да има, защото те са приятели в живота, това не е важното. И всичко, което си казват в момента е заради вас, така че извикате много силно и за бунтовника и за всичката. Добре, снимката си на ход. Митак, играеме рунд номер 2, отговор, екшен. Айде, бейби! Айде, чипака! Душицо! Стигидъп! Вземи! Нали ще канеш? Обидам се да ме нервира. Брат, снимката не може да го спира, защото винаги дори когато спира фира. Ето как от ръци ти дойде чак до тук и накрая какво кажа, че си пълен буклук. Спокоен, няма да бъда троен, но не съм извоен. Ето как няма да крещя и пак ще я разбирам както искам и те. Накрая ще се просто изпишам като лимон. Имаш микрофон, само че пак той трябва да може да се използва. А пък ти дали можеш, кой ще каже? Нищо май няма как да го докаже. Ето има червена шапка, само че пак няма нито една накладка. Да не мисли, че игра на уколетка. И ай ти при баба ти да ти покаже как се прави плетка. Няма ти се и истината е, че няма нито една мозъчна грънка. И ми решава рука вънка. Добре, за да е по-интересно, последния кръг ще го направите на акапела, ако искате. Айде! Интересно ли на акапела? Надъхан ли си към? Само да няма теми! На акапела изцяло. Само да няма теми! Не на теми, на акапела. Теми да няма! Без бит. Без теми! Добре. Една минута за отговор, акапела. Слушайте внимателно, защото няма да има. Аз засичам този път, засичам споко. Айде. Йоу! Нека да го направиме на шибани акапели. Мразя копелете като тебе много смели, които само много се хвалят, хвали пръсковци, с микрофона пълни мърловци. Защо не викат на никакви пънчове? Както ти е казал, получаваш гърчове, ямки като крънчове, направо като биг тести. Патенце, не можеш да се освестиш. Ти си просто едно обедно меню. Какво да ти каже, копеле, правя модното ревю, обаче не на шибана мода, а на рими. Копеле, аз съм римов архитект като Бернини, диктатор като Мусолини, направо като Садам. Копелеца, винаги мога да те изям. Какво да ти кажа, подобника никога няма да спира тази скорост, защото идвам от Амаритано, не видите с напор. Всички някакви мири по пляскат, обаче да бацкат тебе за там да те зад микрофона се стряскат. Какво по дяволите, копеле, си мислиш, че правиш? Заставаш само зад микрофона и се виждаваш като някакъв кон, който прави себе на своята жребица. Ей, копеленце, по-хубаво да си изрежеш това и да си
си имплантираш цица! Браво на Русе! Добре. Снимка. Империята от Имаш голяма мисия, внимавай! Готов си? 3, 2, 1, давай! Абе, брат, що винаги започва с йол, защото може би потече твоя мърсол, чак ще се задави, ще се лигави и накрая какво майс в своите рими ще се отдави. Бил бърз, бил бавен, само че не си славен. Римите дали ги имаш, само че не можеш да ги взимаш, даже не можеш да ги слагаш. Пак, за трети път, 10 път ти го доказах. Що ли така го казах? Защото се отрязах. Не съм спал вчера и пак тукам със сили след меря. Ще ви проверя, се отдавих. Гледам те с двете ти кафяви очи и чето своите млади. Не говори за моята цица, защото ти си жива мекица. Се отдава в Марица. Ако питате мене... Диалекта на Русе! Бе, майна! И двамата сте много луди, обаче да се скепим на всички как трябва накрая. Искам да се стисите ръката, да се премина с защото това е хип-хоп. Извикайте за двамата! Браво! Бъдеш уникална, сега е време Мартин и снимката да продължи.